Какво става, хора? Аз съм Возилока БГ и днес играя Боб да Робър. Една игра, която давно не съм играл. Да, знам. Да, знам. И с радост ще ви я покажа. Ще изиграем едно ниво, тъй като нямам време. Аре, майка ти деба. Гледай го, майка ти. Добре. Доколкото разбрах. Да. Разбрал съм добре. Тън, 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 тън. Тън, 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 тън. Сега трябва да го прибие този стъпанаве. Майгри. Елаве, майгри. Ще изиграя... Не знам. О, има Боб да Робър 2, тъй че... Ще изиграя този ниво на Боб да Робър и... Ще изиграя едно на Боб да Робър 2 и... Ще се приключа с клипа, защото абсолютно нямам никакво време. И ще се върна като почнем Боб да Робър 2. Ето ма. И това е Боб да Робър 2. И тук ще изиграя на ниво и... Толкс. Аре, Боб да Робър 3. What? The fuck? Да, знаем, че си престъпник, брат. О, тук е много реално, бе. Безикам се, никак не. О, фак. Толкова с голяма къща ли започвам тук, бе? Кой пък се крие парите в хладилника? О, добре. Що за ниво е това? И... сетих се. Жит. Как се чуе? Жит? Каква аларма ще дигаш ти ли, бе? Че да ме забележи, че той ще бъде много зле. Legit. What? Такова никога не съм играл, бе. Майк ти. Майк ти. Отключу го. Вой. Що за игра е тъс? И какъв е кода, бе? Затворям го. Как да го затворя? Ето. Къде е кода? Кажи къде е кода, му мило нещо. Вау, не знам къде е кода. Къде е то шита в кодове? Не ето и там. Ще ви спестя малко време. Ето ма, и го кода и тук е. И аз не го забелязах. Legit. What the fuck? Не. Не. Да. Майк ти. Окей, тая игра е мега трудна. Вече. Направили се мега леджита. Тафо, мен. Майк ти. Знаеш ко, майк ти? Има време. Супер. Оттам ли трябва да отида, бе? Пътя е много по-къс. Да, сванах, че съм тъп.
Абе, то се знае. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте. И благодаря, че бяхте. Ще се видим следващия